снимаме ли? Снимаме! Добре дошли! Много е кофти като снимаш с няколко, защото той те кара да не го направиш по най-добрия начин. Добре дошли в новия влог. Имам приятелка, която е от София тук и отиваме да си платя една екскурзия до Навплио. Оставям снимка. И днес е първият ден, откакто мога да правя плитки, в който не съм с плитки. Отбележете. И времето в Атина, в красива Атина, е супер. 25 градуса ли беше? Аз по принцип съм човек, който много му излизат херпеси и някакви от супер малки замърсявания, някакви малки пъпчици на устните. Разбира се, днес имам две. Затова просто не сложих абсолютно никакво червило. Съжалявам, че не снимах вчера, защото вчера също беше интересен и мега чил ден. Бяхме на плажа и така, но вчера пристигнахме и бяхме опити и спахме до 1, така че. Иначе, за тези, които не знаете как стигам, има преки автобуси от София до Атина. Да, има 3 автобусни компании, като една от тях допускат да пътуваш с животно, с куче. Предполагам, може би няма хора, които си понесат кокошката. Ами мисля, че бях гледала една блогърка, че тя го направи. Взе си кокошката. И какво обяснявах? Да. И Турист Сервис е компанията, с която аз пътувам. Честно казано, аз въобще не съм доволна от към отношението им. Първо, много груби шофьори, но за тези, които може да им се наложи, ако купите онлайн билет към Турист Сервис, поне ви е 38 евро. Иначе на място, другите две фирми са Ardatour и Union в Кони и в общи линии са поне 80 или 100 лева са някои. Така че да, Турист Сервис имат готината опция, когато купувате онлайн, да ви бъде в пъти по-ефтин. Това е най-ефтиният вариант за билет. Аз имам чувство, че през цялото време съм в някакъв много ъгли ъгъл. Искам да ви покажа. Това е аутфита. Бях до втората потреба, защото бях за 24 часа до България. За да правя някакви неща с Йетел, но време. Ето така, хора, надявам се, че ще ме чувате, защото около мен не е като да не е шумно. Използвам времето, в което тя си забрави чанта и се върна до вкъщи и сега отново идва към мен, за да си поговорим малко. Аз ви казах, че във всеки влог искам да има някаква добавена стойност. От всеки инфлуенсър може да се взимаме по нещо и се надявам да имате какво да си вземете и от тези влогове, които ако гледате или ако доглеждате въобще. Искам да ви кажа, че винаги нещата след една седмица са по различен начин и е много хубаво да си задавате въпроса: тези нерви и този проблем, тази ситуация, този човек ще ми бъде ли важен след една година? Разбира се, вие няма как да знаете отговора на това. Може да кажете не, пък той всъщност да ви бъде безкрайно важен точно след една година. Но мисля, че трябва като млади да не си мислим, че имаме някакъв пълен капацитет на батерия от към нерви, от към вложение на нерви. И мисля, че трябва да сме с ясното съзнание, че всъщност нервите е нещо, което абсолютно не може да си го върнеш, не можеш да го възобновиш. И аз едва успявам стреса, през който преминавам, защото постоянно има ситуации, които не са в моя контрол. На мен самата ми е трудно да обработвам този стрес, защото като спим, като се разхождаме и като имаме 3-минутно щастие, това не означава, че този стрес го чистим. В интерес на истината, определено хората, които практикуват духовни практики, дали ще е йога, дали ще е нещо друго, определено се справят доста по-добре. Аз не мога да кажа, че се справям. Мисля, че не канализирам правилно стреса, но поне съм от хората, които си изкарват стреса и не като да задържат в себе си. Примерно едни 10 дни мога да задържа, на 10-я вече съм плакала и ми харесва, че вече съм го изкарала. Определено нека да си мислим, че нашата батерия от към нерви, защото сме млади, е вечна и ще бъде вечна, защото не е така. И независимо от хубавото време, от хубавата държава, хубавите хора, винаги може нещо, което на теб да ти е супер важно, изобщо да не ти върви. Като на мен на университета в момента, трудно се разбираме по комуникационните канали, но опитвам се да остана позитивна и знаете ли, последно време се опитвам да се науча един урок, който не съм мислила, че мога да нарека урок и като нещо, което да работя, да приема, да мога да приема. И това е, че нещата са красиви по начина, по който са. Ако в дадена държава е супер хаос, трябва да се опиташ буквално да приемеш it is what it is и да намериш красотата в това, че тя е такава каквато е. Ако я приемеш такава каквато е човека, държавата, сега за човека е много трудно, много по-лесно ще ти бъде на теб самия и ще се чувстваш много по-добре, защото
Определено за мен едно добро качество е, освен да бъдем комбинативни, освен да бъдем адаптивни, да сме приемащи. Просто държавата или човека е такъв какъвто е и има красота в това. Има красота, че ако в България нещо се случва за 3 дни, тук може да се случи за 2 седмици. Има красота в това и не е задължително винаги да пречупваме през това ние на какво сме свикнали. Ние сме млади и ние сме хора, за да не лежим на това, на което сме свикнали и винаги да бъдем готови. Готови да го приемем. Сега нека да преминем към времето, хора. Времето е прекрасно. Сега ще ви го покажа. Има супер сладички местенца, като това. Супер е слънчево, 25 градуса, както ви казах. И аз, щом съм по боси крака, значи всичко е 6. Вчера бяхме на плажа и аз бях по риза. И си взех горно, което дори не сложих, въобще не сложих. Абе, много е приятно. Сега ще заведа, всъщност вие трябва да сте гледали. Ще заведа моята приятелка на тази турска улица, защото там е страшно красиво, страшно топло. Вероятно ще седнем някъде, ще изпием някакво капучино или някакъв студен шейк. Надявам се, аз тук не съм виждала вода чейкове, но много ми спие шейк. Моята мечта, хора, е тук да намеря втора употреба. Искам втора употреба. Много искам втора употреба, но тук няма. Буквално съм склонна да помоля някоя приятелка в София да ходи в месеца по 2 пъти, за да ми снима някакви неща от втората употреба, но ще видим тук. Постоянно търся в TikTok, хора, ако не сте се сещали, TikTok отдавна вече служи на доста голяма част от хората като търсачка. Така че не мисля, че TikTok е само за видеа в времето, в което ядете или седите някъде, чакате нещо. Много добра търсачка е. Така че аз продължавам да търся. Искам да намеря втора употреба, така че ще намеря втора употреба. Нещо, което може би не знаете за мен. Освен, че съм амбициозна, това не знам дали съм го споменавала. Аз съм много упорита. Не знам дали сте виждали такова упорито, но почти не може нещо да си кажа, това няма как да стане. Почти няма такова. И до последно, докато намеря, докато не остана доволна, може би е най-добрата конструкция на изречението, не спирам. Което за лошо или за добро, it is what it is. Не, първо ще ви покажа всъщност. Изкачваме се, ние сме някъде близо до Акропола сме и сме близо до затвора на Сократ. В момента вървим към Псири. Това въобще е един квартал, който тя все още не знае, но той е доста не е особено хубав. Но пък там е самата турска уличка. Аз съм си намислила, че може да си взема очила с жълто стъкло, ма съвсем жълто-жълто. И тук се о, боже мой, това е уникално. О, боже мой. Това е много яко. Малко ми идва вайб Гергьов ден в Поморие. Да, много са яки. И някакво го правят с свати кефа. Мега жега, не знам колко време по-късно, на нещо като турски пазар. Не съм много сигурна, като цяло днес е неделя и в Гърция нищо не работи. И аз съм малко изнервена, защото бях, както видяхте, ето така назад. Скъсаха ми се ластичетата, дали от жегата, дали от косата, не знам. Изглежда зле, но какво да правиш? Попаднахме в Second Hand. И е мега приятно. Тук има плочи, книги. Там има нещо, което ми хваща окото. Тук ще бяхме в ето онзи винтидж магазин, който вече не се вижда на камера. И беше добре, но не знам. Хората, които казват, че всъщност в България влизат много стари дрехи, това въобще не е вярно. В момента съм облечена с рокля на Adidas, което беше с етикет. Просто не, въобще не е вярно. Окей. Цял вагон с книги придоби много буквално значение. Хора, кажи ми, че не чувстваш се едно с Турция. Ти всъщност не си била в Истанбул. Била ли? Не си ли чувстваш така? Постоянно графити.
Не мога. Постоянно съм в снимане на графити в тази Атина. Чули го? Everything free for you, baby. Това са стари гръцки вестници. Акрополис, имало е такъв вестник. Това много ме кефи. Всъщност да имаш стар вестник. Това много ме кефи. 1445. А не, 999. Това е 1945. Човек, това е едно време на войни и много е странно. Защо на първа корица няма нещо за войни? Playboy 87 е това. Мисля, че това е бил плейбоя за Гърция тогава. Бяхме в този магазин с плейбоя, да, с списанието. Струва 10 евро. В общи линии Бриджит Бордо е на корица, Мадона, не, Мадона не я видяхме, само пише Мадона Мия и Мерлин Монро. Я видяхме, да. Мен много ме болят краката, вече искам някъде да седна, да хапна малко и да си починем, после да ядем сладолети и после отново да се върнем към тези винтич магазинчета, защото така или иначе в Гърция днес нищо друго не работи освен това. И какво каза, че собственика на Playboy е умрял наскоро? Ти това проверена информация ли? Да. Чела си го. Чак искам да покажа. Ето така изглежда в момента Бриджит Бордо. А тя е една от първите, в момента тя е на 85, не да е жива и здрава. Това е много яко, 24 часа. Но според мен всяка възраст има своята красота. Има жени, на които много им отиват 30-40 години. Готино е. Намерихме едно списание с фотография, нали, като цяло снимки, което беше много готино, защото имаше много добри снимки. И отделно тук, например, имаше снимки, примерно правени в Япония или някъде другаде, които се продават. В смисъл, някакъв друг човек просто ги е изкарал, снимал си ги той и просто в момента се продават, което е готино. Много, много готина идея. Hello, nice people. Много красиво. Между другото, мога да кажа, че, понеже сега нали имам приятелка на гости, винаги когато съм имала някого на гости или аз съм отивала при някого на гости, супер много ме събаря факта, че минава ден, минава време, което не можеш да спреш и съответно човека или ще се прибере, или ти ще се прибереш. Но отдавна вече взех решението въобще да не пресилвам нещата и просто да се наслаждавам на мига, че в момента е хубаво, навън сме, заедно сме, независимо, че изтичат дадени дни, дадено време, времето има навика да тече и да минава, така че не може да му бъдем сърдити по никакъв начин. Аз казвам, че седна съм на панаир. Ако ми кажеш, че не се чувстваш като на панаир, ще падна. Не знам дали ви харесва да ви показвам малко супер еднотипни улички, но ще кажете в коментари, честно казвам, дали да продължавам влоговете по този начин. Защото, очудващо или не, стабилизацията не предлага, т.е. камерата не предлага особена стабилизация, телефона има много по-добра стабилизация. И да, това е много яко. В момента отиваме към това, което вие всъщност още не виждате. Но ето го. Athens of Horror. Не знам какво представлява това. Но искам да ям или солет, или гръцка салата и тук има цял винтич магазин. Всъщност влезнахме в един магазин. Аз съм голяма фенка на Måneskin. Огромна фенка на Måneskin. Тя отиде да пита. Оле, раните ми стават все по-зле. Все по-зле. Хора. Окей, това ми е малко крип. Окей. Този човек е гримиран доста страшно и седи и е там половината глава. О, не. Това ще е ужасно. Не, въобще не е за мен. И също бяхме в... Да, аз съм огромна фенка на Måneskin и бяхме в един магазин, където има много рокерски тениски. Аз много харесвам и като цяло слушам рок. Колко струва? Евро. Това не е ли? Ами? Защо? Той ще се побе на хората. Ти била ли си на ескейп стая? Не. Това е по-зле от по-хора от ескейп стая. Защото трябва да минеш през ескейп стая. Това е много хора.
Да, видях. Имаш един маняк, ето този, който седи, виж как е гримиран. Много, аз мога да Не. Твърде много стрес. Защо ти е толкова стрес? Имайки предвид, че живееш в България. Това не ми е стрес. Добре. Адвенчър. Не е честно. Да, наистина подскачам на първи сезон Дяволското гърло. Ма то наистина е страшно. В смисъл, не може само мен да ме е било шубе, ако го гледам вечер. Пак нещо яко. Аз въобще им постоянно изключвам камерата, пак я включвам. Изключвам и пак я включвам. И то постоянно. Постоянно. Така, ние се наядохме и седим в общи линии тук на едно мега сладко заведение. Пържените картофи бяха гадни. Аз се попитах дали са homemade и тя ме излъга. Не правете това. И малко ни отпочинаха краката. Колко каза, че сме ходили от 12 до 4. 4 часа плътно ние не сме седнали на нито една пейка. Говорихме си как, ако всичките приятели попътуват малко с мен, понеже аз наистина адски много ходя, може би не биха искали да пътуват с мен, но така, добре. Зад камерите се случва ето това. Сега ще обиколим още малко квартала и не знам където ни отвее вятъра. Паднаха ми чучутките, всичко ми... Сега съм модерни такива панделки, бих си купила панделки, но няма много сергийки, повечето сергии с някакви вещи, антики, което е готино. Но просто аз търся панделки. Тези ми ранички на устните стават все по-зле, но we are good. Ще отидем към една сладкарничка, Fairy Tale се казва. Тя е много готина, имаме на снимки, но направо ще ви снимам с камерата. Е много готина направена. Между другото, в Ловеч е супер хубав град. Имаше една такава сладкарница, цялата розова бомбонеста с цяла стена с рози и с изкуствени цветя, обаче я затвориха, не знам защо. Който я знае, много яка сладкарница, не знам защо я затвориха. Надявам се, ако имал някакъв проблем, да намерят начин да я отворят отново, защото беше мега яка и беше просто супер емблематична за града. Ето я, приказната къща. Това ще го снимаш. Хора, заведох я на морето и тя не снима морето, не снима залезе. Заведох я на висока гледка и тя нищо не снима. Но решава, че ще снима ето тази къща. Между другото, тя се дава като забележителност в Атина. И ето хората става да се снимат. Готино е. Викаш, не вярваш. Така, хора, казвам ви, това е града на графитите. Няма друг град с толкова безумно много графити, които са уникални. Така че ви черпя с един мега добър графит. Имам адски много снимки на телефона вече с графити. Ето улицата, по която се разхождаме. Приятна е. Не знам дали ще седаме на сладкарница, защото пихме и кола за Energy. Но хора, не уникално е как почти на всяка сграда има графити, почти на всяка една. Точно не знам дали ви го показах. Атина не е за хора, които обожават изкуството. В общи линии един ден една разходка ти струва 50 спирания на място. Ето го този графит. Ето този и там има още един.